игра долу в подземите, аз почвам шета. Игра навсякъде, брат, тичам като... Не бе. Аз съм се фанал бомбата и ме боли. Ама това ме убил дядо. Класна пребел, пребел, пребел. Торт идва. Ясно. Браво, бе. One more, short. Grenade. One ups. Крутен си за мен. Игра навсякъде, брат, тичам като...